Добър вечер! Слаб сняг ще превали тази нощ и утре до обяд по високите полета и пред Балкана. В останалите райони ще вали дъжд, който през деня постепенно ще спира. В следобедните часове в Северна България дори облаците ще намалеят. Ще бъде обаче студено, а в Източна България и ветровито. Температурите през деня ще са между 5 и 10 градуса. В планините ще е облачно и мъгливо. Ще превалява сняг. Вятърът ще е силен от северо-исток. Максималната температура на 1200 метра ще е 2 градуса, на 2000 метра около минус 2. Днес на централните и южните райони от Балканите облачността беше значителна и на много места преваля дъжд. И утре над по-голямата част от полуострова ще остане облачно с валежи, значителни в Гърция и Европейска Турция. Предимно слънчево ще бъде над северната част. Първи сняг вече падна в планинските райони на Хърватия. В района на планината Велебит е затворена магистрала. Цели участъци от някои пътища бяха затворени заради силния вятър, а на други има ограничения за движение. По крайбрежието на места фериботите не се движат. Предимно слънчево беше днес над централноевропейските страни. Облачно на много места с валежи, пък беше над северната част от континента. Утре дъжд ще вали във Великобритания и на по-голямата част от Скандинавския полуостров. Слънчево ще бъде над южната част от Западна и Централна Европа, докато над северната облачността ще е значителна. Слънчево ще бъде над Италия и Украина, а над Европейска Русия ще е облачно със слаб снеговалеж. У нас в петък ще е слънчево. Ще остане обаче сравнително студено. През почивните дни отново ще има слънце и температурите слабо ще се повишават. В неделя максималните ще са между 15 и 20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!